на жената. Викам, аз тя не ти викна, но тя там дома и викам да му сми от църквата вече. А, тя го направи, ще го насят, викам. Къде и ми го знам, вон сте ли? Била жена ни и какво? Беше ли в църквата и къде? И започна, защото тази група не е съща. Что-то...